Добърско. Сега ще видим коя църква беше. С космонавтите. Можем да си налеем вода. Да си налея вода. Попиш тук? Да се завърнеш един вид тук към корените си, към църквата, към... Ох, Как е водичката? Студена ли е много? Може да я пробвам само. Една малка глътчица. Студена е яко. Планинска. Колко стана ми червило тук. Извинявам се. Сега отиваме към... Къде отиваме? Църквата. Свети Теодор. Има 3 църкви в селото. Ай. Тук ще търсим къде изобразим тук. Тук имаме и мартеници, Пижо и Пента. И един Стъркил. Баба Марта. Браво. Прави мартеници, баба Марта. Ние вече може да хвърляме това. Мартениците можем да ги закачваме, защото видяхме Штъркил. Да. Добърско. Отиваме в храма. Тук още един храм. Успение Господне, да. А ние ще отидем. Тук други забележителности. Да. Има хижа Добърско. И Огняновата къща. Църквата е национален паметник на култура. Тя е туристически обект, да няма... Нямаме книжки. Аз имам книжка. Да. Да ти я дам да такова. Чакай да я извадя. Аз трябваше да си взема моята. Не е сигурно. Значи пак ще дойдем.